мод. И да, нека да започнем с мод. Тук виждам, че има овце и сега ще ги убия. Само да събера малко дърво. Така, както виждате какви грамадни дървета има. Виждам даже и там някакво такова. Даже взех нещо наречено бери, не знам какво е. Така, ще се надявам да оставите коментари в клипа. Защото мода много ме кефи мене. Видях как изглежда там картинки, имаше и ги разгледах. Така че сега нека да убием 3 овце. Като за начало ще играем на изи. Да убия овце малко, защото ми трябва вълна за легло. Разгледах малко мода на Creative. Има различни руди. Има и мечове, не знам дали имаше. Има други различни неща, най-вече байоме има. Ох, къде е фъркна тая вълна, бе. Важното е, че я взех. Така и още една вълна. Я това е Делиса. Я. Дали ще ме нахрани? Не е дала една бутче само. Така. Така някъде и тук ще живее най-вероятно. Ох, овцички. И така взех тук вълна. Да отида къде си оставих крафтинг тейбъл само. Накъде от тази страна беше. Не знам още къде ще си направя къщата, но ето го. Така, нека събера още малко дърво и след това да отида събера малко камък. Така. О, защо забравих да направя това, бе. Так и се направих едно легло. Сега нека си направя една кирка и да отида да взема малко камък. Тук някъде нататък ще живея, вероятно. Или тук на този остров. Не знам още. Така. Стигнах до камък най-сетне. Камък. Така събера камък, колкото да ми трябва за кабел, за печка, за такова, за оръжие и за такива неща. Така. Тук най-вероятно ще направя една дупка и ще я оставя. Мисля, че този кабел спън ще ми стигне. Чайно да им става вечер, защото така. Не става вечер, объркал съм се. Така да събера още малко. Къде почнах да събирам? Така. Не знам защо напоследък имат доста хейтери, но извиняйте хора, но защо хейтвате? Аз абсолютно нищо не съм направил. Не знам просто защо ме хейтвате. Така. Сега си направя един меч. Така ще се го сложа на първо място, защото съм свикнал като играя в някои сървъри и меча нали ме спалва с меч, такива глупости не на първо място. И вече съм свикнал и съм сега без texture pack, защото ми е по-удобно някакси. Не знам как, но ми е по-удобно. Така. Малко съм болен, ама ще ме извините. Така, трябва да намеря сега храна. Да взема крафтинг тейбъла. И нека да отида нататък. Ох, лагна ме. Я видим какво е това цвете тук. Вау. Някакво цвете, дали се еде? Дендалия. Вау, какво беше това? Това ма е такова е. Беше де... имаше някакво значение. Това какво е? Полва. Яде ли се? Не! Тук виждам. Супер якото е това. Той мод е супер як. Вау. Вау! Равин.
да взема тия. Ще живее още нататък, ще отида тук трябва да премина някъде си този равин. Там ще го заобиколя. Супер мод, хора. Ще взема още малко ябълки. То не, че нататък няма да имам, но просто така. Ще отида сега нататък и ще почвам със строението на къщата. Не знам дали ще забързвам, но просто сега ще... О, виждам скелет там. Защо има скелет? О, това... О! О, това какво е, бе? Уау, това е някакъв байом. Това мисля, че е такова. Сега не мога да се сетя как се наричаше. Сега не мога да го обясня, хора, съжалявам. Така, сега да се направя къщата. Значи не знам колко голяма ще е, няма да е много голяма. Но все пак ще е заприлича къща. Някаква така ще е. Колкото да имам да слагам често или много такива глупости. Так. Так. Някакво такова. Ох, тук цвете забравих, че не мога. Ще се слага на това. Така. Опа. Бе, и аз ще го направя така от тази страна, че... И аз взех саплинг, капал саплинг. Ще сложа от тази страна врата. И аз... Ма не се е тъпо прасе. И аз ще си ги взема тук ти. Какво е това? Това е някаква гъбка. Върху тебло нещо такова. Май ще си направя Майнкрафт на български, защото не ми е удобно много. Някакви нови неща виждам за първи път и... Не знам какви са. Минзухар е било, Минзухар, дето такива. Абе, не, сега не мога да го кажа. Не знам, май беше Минзухар, нещо такова. О, трябва ми още дърво. Хубавото е, че има мапа от саплинки. Поне има тук як байом и няма да умра от глад. Имам два апл саплинга, ще ги засадя един тук и един тук. Така. Сега нека продължавам с къщата. Става вечер. Лошо. Още не съм готов с къщата. Лошо. Ей, паднах. Так. Отгоре те ще се направи толкова. Трябва ми още малко дърво, защото няма да ми стигне и всичкото. Хубав мод, хора. Най-вероятно, може би ще направя един урок. Ще почна поредица с уроци. Как да си инсталирате разни глупости. Най-вероятно ще направя урок как да си инсталирате някой мод. Така. Crafting table. Трябва ми врата. Так. Готово направих една врата. Сега. Защо нямам? Трябва ми разбираш все още дърво за... И аз ще направя ето така. За да може да се вижда по... Мисля, че видях такова някакво чудовище по това било прасе. Ако бях казал моб, щях да разреша, защото и прасето... Мисля, че се брои за моб. Да, би трябвало. Имам легло, вярно, бе. Веднага аз да лягам, че...
Спана ми извън къщата. Хубава работа. Така сега ще го направя на муди, защото ми е гадно. Имам ябълки, да хапна малко. Да направя една печка, разбира се. Печката е ето тук. И сега какво ще да правя? Честове. 2 честа. Така. Слагам ги ето тук. Ще ми трябва за торчове. Помислих, че е пораснат тук дървото. Да взема. Това съди ли се всъщност? Не. Но е хубаво всъщност. Още Apple сапинги да падат. Така. Направо. Болен, ама чак пак толкова. Да оставя глупости в честа. Так. И тия няма ми трябват. Шаркол. Това. И аз ще взема още 2 шаркол. Още едно шаркол. За да мога да си направя 8 торча. Ето така. И так. Така, ония байом още няма да ходя нататък, защото видях, че има много мобове. От самия байом. Не много мобове, ами има мобове. Примерно, дето видях скелета, ама не знам защо така. Просто някакво такова не ми се ходи. Падна Apple Sapling, то 2 имам. Така, къде ще го засъдя? Ето това място. Тук доста ябълки, хубаво. Ябълка пак. Много хубав байом тук. И хубав мод, пак да кажа. Така. Още един саплинг, супер. Така. Тук съм 5 шаркола и да сложа кола. Най-вероятно ще свършвам епизода. Разбира се, ще отида до онзи байом да видя какво има, защото ще свършвам епизода, защото няма да имам време да го коментирам. Конче! Тя си пък до ония байом да е такова. До ония равин. Някъде тук беше. Виждам Ендермен. И равина също така. Така, следващия епизод ще дойда тук да взема някои айтъми. Айрон виждам, кол има, супер. И ще трябва да си направя, трябва да слаймове, да се направя лидове и да взема кончетата. Стига, как се спомнят пробове? Тото и отвътре. И да, това ще е от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте и айчо!